не видимо присъствие. Вярваме, че си посред нас, Господи, дошъл си, да чуеш нашите благодарения, да чуеш нашите просби, освободи ни от всяка наследствена обремененост, освободи ни от кръви на разруши, унищожи магиотничества, прокоби, заклинания, заклевания и други сатанински дела върху църквата си, Господи, знаем вече, живеем в последно време, тъй че тебе откровението ще сатана ще слезне разярен срещу твоите чуда, но ние знаем, че имаме сигурен защитник и крайна сметка победителят си ти, Господи, и затова вярваме и се надяваме да устоим до край и пред цялата вечност да бъдем с теб и с твоите свети и да гледаме славата ти, която ти беше дадена преди сътворението на Вселената. Слава да бъде на името ти, Господи, благослови ни с нас и в нас остани души святи. Ръководи това събрание, благодариме ти за благодата, която ни даваш, за мира, който ни даваш. Молиме се за мир в България, за мир в София, за мир в Израел. Молиме се за мир в Украина и Русия, Господи, и бразови ги тия управници. Да не се пролива братска кръв, да не се избиват хората там. Моля те, Господи, това е дело на духа на Антихриста. Молиме те, Господи, разруши тия дела на Антихриста. Слава да бъде на името ти. Благослови страната ни и народа ни. Благослови и помилвай уния, които ти си ги помилвай. Помилвал вече и си ги изцелил. Опази ги, Господи, да устоят до край. Моля те за съвършено изцеление на всички уния, които сме се молили и те са получени одобрение. Благодариме ти, Господи, и в неделя за сестра Райна от Дупница. Също беше болна от рак, посрещнана и радостна, изплетена и чорапи там. Благодариме и благодариме ти за нея, че я държиш, че Господи, и за другите болни, които ти си изцелил и ги пазиш, бъди близко до тях, укрепвай ги, насърчавай ги, пази ги. Господи, слава да бъде на името ти. Благодариме ти, славиме те, величаваме те, свята Тройце. Господи Исусе, наближава деня, когато ще си спомним за Твоето рождество преди 2022 години. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, че ти остави славата си на небето, дойде на земята, за да страдаш и да платиш за нашите грехове. Господи, благодарим ти. Помогни ни, Господи, да изпълняваме Твоята воля. Помням си, преди няколко години се молих, така и казах, зарадвай ни пророчество Христово и Нова година, изпълни ни с радост. Амин. И ти ми проговори през нощта, плачи, плачи за тия, които загиват. Господи, мило за тия, които загиват, мило за тия, които останаха негодни за спасение. Дай шанс, Господи, дай шанс на тия, които са годни за спасение, да те намерят. Привлечи ги към себе си, Господи. Благослови и нашите управници, Господи, да влезат високо, да се смират. Моля те, защото без Твоето благословение никаква мъдрост, никакво знание не може да успее. Разуми ги да потърсят Твоето благословение, за да има и благословение и за Твоя народ. Благослови домовете ни, благослови църквите си на това място, в град София, в цяла България и в целия свят. Там, където са събрани два майтрима, бъди там със Твоя дух, както вярвам, че сега си тук, посред нас, поклон на Святото Ти име, Свято Тройце, един Бог в три лица, слава да бъде на името Ти. Амин. За Русия и Украина, два танка стоят едни срещу друг. 802. Рождественска. Песен 802. Да. Наближава рождество. Нека да ги бееме тия рождествени песни. И колко е хубаво, когато през деня нещо си
Занимава се и вътре в теб тия песни. Отче и Боже мощна стража, небе по много звезди. Една се спуска, от него слиза и силно, силно вези. Ми пред овчарите Oh, so.
Ще ги певеме тия рождественици, да ги научиме в хубаво, защото нещо много първата песен ти изложи. Чудна спана Oh.
306. Да. Пак слава Богу. Слава Вовишник, слушайте, а що чудесен глас, що творили цілі нези, розпява нежний спас, розпява нежний спас. Oh.
я знаю, да? 319. Знаем? На Вифлеемском поле? Я, давайте. На Вифлеемском поле спокойно седали овчари базика добре презношу в цетеси вече място на небето и биде свален
големият змей, древната змия, наричан дявол и сатана, който мами цялата вселена, свален на земята, и заедно с него видоха свалени и ангелите му. И чух от небето висок глас да говори: сега настана спасението и силата и царството на нашия Бог и властта на Неговия престол, понеже е свален клеветникът на братята ни, който ги клеветеше пред нашия Бог ден и нощ. Те го поведиха с кръвта на агнеца и със словото на своето свидетелство и не милееха за душата си дори до смърт. Затова веселете се, небеса, и вие, които обитавате в тях, Господ вам, които населявате земята и морето, защото дяволът е слязал при вас с голям гняв, като знае, че му остава малко време. И когато змеят видя, че е свален на земята, подгони жената, която бе родила мъжкото дете. И дадоха се на жената две крила на голям орел, за да хвърчи в пустинята на своето място, дето се храни през време, времена и половин време, далеч от лицето на земята. И змията изпусна от устата си подир жената вода като река, за да я отвлече с реката, но змията помогна на жената и отвори земята устата си и погълна реката, която змията бе изпуснала из устата си. И разлюти се змеят против жената и отиде да води война с останалите от семето й, които пазят Божиите заповеди и имат свидетелството на Исуса Христа. Амин. Амин. След това се яви друга поличба на небето. Ето голям червен змия с 7 глави, 10 рога и на главата му 7 корони. В следващата глава на 13-та, първия стих е записано: след това застанах на морския пясък и видях да излиза от морето звяр с 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони и на главата му богохулни имена. 17-та глава. И ме отнесе дух от пустинята и видях една жена да седи на червен звяр, който беше пълен с богохулни имена и имаше 7 глави и 10 рога. 17-та глава. А жената беше облечена с багреница и червено украсена с злато, драгоценни камъни и бисери, и в ръката си държеше златна чаша, пълна с гнусоти и нечистотиите на блудството си. И на челото й бе написано името Тайна, Вавилон, Великият Вавилон Велики, майка на блудниците и на земните гнусоти. Видях, че жената беше пияна от кръвта на светиите, от кръвта на свидетелите Исусови. И като видях, почудих се твърде много. Видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змея, която е дявол и сатана, и го свърза за 1000 години. След това го хвърли в бездната и го заключи там, тури печат върху му, за да не прелъстява вече народите до свършека на 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И така, кой той е червен звяр? Червения змей, червения звяр, и коя е тая жена облечена в червено? Ами това е жената, която преследва, не е жената, а всички, които преследват християните, представляват тая жена.
дали са комунисти, дали са ислямисти, дали са антихристи, няма значение. Те са под влиянието на този червен змей. Червеният змей е Сатана, а червеният звяр е личността, антихрист, който ще дойде и ще се опита да унищожи църквата. Жената обаче, това е църквата, която ще роди мъжко дете, което ще управлява всичките народи с железен жезъл и детето и безгръбното и занесено при Бога и престола му. Това дете е Господ Исус Христос. След Неговото възкресение Той беше възнесен и се намира пред престола на Бога. Защото някои тълкуват, че сега църквата ще роди нов пророк, нов месия. Евреите също го вярват това, нали, като бехме в Израел, казват, да, това е вашия месия, но ние си чакаме наш месия. Няма да има наш месия. Тук говори така, нали, апостола, нали, за това, че това е фактически църквата ражда, Дева Мария ражда, нали, Исус, но Израел е, който ражда това малко дете, той отива горе при Бога и там се намира. И там се намира. Когато беше на кръста, Исус мислеше, че вече е победил. Той е победил, нали, защото Исус умря и той считаше, че е свършено с него. Но той не знаеше какво щеше да стане след 3 дни. И ние тук продължаваме да предупреждаваме, че ония християни, които не вярват, че Исус е възкръснал, не вярват, че ще има възкресение, ще измамят себе си. Защото е писано, ако няма възкресение, празна е нашата проповед, празна е и нашата вяра. Хората, които не вярват на възкресението, ще измамят себе си, вярата им е празна, може да се ходим и на църква, но повтарям го това, нали, този ден ме попита едно това момче, незрящия Кирчо. Знам за тебе, че си имал откровение за ада, бил си в ада на сън и там видях една огромна зала и натъпкали душите на християни, не на атеисти, не на безбожници, ами християни, които не са вярвали, че Исус е възкръснал и не са вярвали, че ще има възкресение. И те се чудят как така ще стане, нали, повтарали сме го много пъти, задавали са ми този въпрос, някои хора се отдават в морето, рибите ги изядат, после тия риби ги хванат хората, изядат рибите и как се върнат от молекулите на този човек отново, за да бъде възкресен. Няма да се връщат никакви молекули. Нали, Господ казва. Йоан Кръстител казва, от тия камъни Бог може да издигне чада на Авраам. Може ли Бог от камъните да направи? Ми може, това е Бог, той е сътворил цялата Вселена и ние сега ще мъдруваме как ще стане тая работа. Това е наша работа. Как ще стане? Ми ще стане, Господ каза. Възкресение и възкресението става. Не знаеме духовния свят каква е. Ние чуваме тук само за войната на Архангел Михаил и как ще стане, не знаем, но ще стане. Но тая жена, вие ще чуете, ако отидете в Адвентната църква, че това е Православната църква, че това е Католическата църква. Няма такова нещо. Няма такова нещо.
Не може църквата да е пълна с богохулни имена. Не може. Това е организация. Независимо коя е тая организация. Дали е БСП, дали е ДПС, каква е, не знам. Но това е организация, която е противна на църквата, която преследва християните. Дали е масонска организация? Това не знам. Но знам, че тая организация преследва християните. Също така има една друга организация, New Age, която си е поставила за задачата да унищожи църквата. Ще я унищожи ли? Няма да я унищожи. Господ Исус казва, портите, адове, няма да наделят на църква. Няма да. Каквото и да правят. Нали, повтарям тия неща, които ми ги чули. Бившия Съветски съюз са били разрушени 62 хиляди храмове, църкви. 62 хиляди. Избити са 60 милиона. Унищожили се църквата там? Не се унищожи. Така няма да се унищожи, където и да е. Но не го вярвайте, вярвайте това, че е църква, която избива християните. Имало е период, когато католическата църква са избивали магиосниците и са ги слагали на клади. Но такъв период може, не може заради този период техен, сега да кажем, това е, това е Вавилон. Видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змея, което дявол и сатана, който е. И го свърза за 1000 години. Откъде разбираме, че червения звяр е дявол? Ето от тук. Ето от тук. Че това е дявол и сатана. И го свърза за 1000 години. След това го хвърли в бездната и го заключи като тури печат върху му, за да не превластява вече народи. До свършека на 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. Тук се преплитат някои неща и ние трябва да знаем, че това време на 1000 години ще дойде след първото възкресение. Когато ще възкръснат първо свети или праведни. Няма да има, ще има второ. Това е 20-та глава от Откровение. Ония, които са се опазили, чисти, святи, незловими, вътре неща, които се изисква от тия свети, които да възкръснат във първото възкресение. Да бъдат святи, да бъдат чисти, да бъдат незловими, незловливи. Кротки. Кротките ще насладят земята. Нали? Знаете. Ако са зли, няма да могат да насладят земята. Ако иска някой да види Бога, нали, или да има видение и истинско откровение, той трябва да бъде чист. Не може един нечист съд да му се дава, нали, такива откровени и затова ние не можем да вярваме на всеко откровени и сме предупредени, нали аз сънувах сън, че сънувах брат Димитър Куричев и казва много от откровенията, които ги чувате, не са от небето, те са от земята. И тогава аз му казах, но това е много ужасно, това е много страшно. Още по-страшно е пък ти откровения да не идват от подземя. И тогава той се притесни много така и се разплака. Затова пресявайте нещата. Откровения, сънища, видения, не всеки сън, не всяко видение идва от Бога. Пресявайте, разсъждавайте.
Защото има много откровения, които объркват хората. Много съвища, които ще объркат хората. Объркат ги. Защото идват не от небето, не от Святия Дух. И тогава това дете, който ще управлява всички народи с железен жезъл, тук повтаряме, е детето Исус. Той ще управлява още в Псалом 2, чете: Иски от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги стопчиш като гръмчарски съд. Това е нашия Господ Исус Христос. Той е, който ще ги управлява. Той ще царува, докато тури всички врагове под нозете си, под нозете си. По-надолу, в 12 стих, четем, че жената избягала в пустинята, където има приготвено място от Бога, за да я храна там 1260 дена. Това е времето, когато църквата ще бъде подгонена от Антихриста и когато ще дойдат двамата пророци да пророкуват, колко беше, 1260 дена. Църквата ще бъде в нелегално. Антихриста ще затвори всички църкви, ще забрани събранията, но ние ще трябва да продължаваме, ако в наше време да събираме и да минеме в нелегално. И това време може да стане много скоро. Аз сънувам сън, че църквата трябва да слезне от кораба и да влезне в подводница. Какво значи подводница? Скрита. Сега църквата е на кораба. Кораба е църква, който плува в света. Но много скоро време църквата ще стане подводница и тя ще бъде скрита под водата. Пак ще бъде скрита, но ще бъде скрита. Ще бъде скрита, това време идва. А ще има друга църква, може би, която ще проповядва, че няма възкресение. От това ще я познаем. Тая църква ще се поклони на духа на Антихриста. Има едно видение, откровение на св. Йоан Кронштадтски за Антихриста, който ще бъде изцерен от едно дете, казва там едно дете, го изобличава и той се разгневява срещу него и иска да го убие. И това дете е нашия Господ. И ще дам на двамата мои свидетели и те облечени във вратище ще пророкуват 1260 дена. 60 дена. Те по това време ще пророкуват. И ние знаем какво ще се стане, защото ние четахме вече тия пасажи. Антихриста ще ги убие. И ще лежат 3 дни и половина. И целият свет ще ги види. И вижте как е. Всички човеци, малки, големи народи и племена ще ги видят. Кога го е преди 1900 години е пророкувал Иоанн и той казва, че всички човеци ще ги видят. А по това време как можеха да ги видят? Той можеше да се усъмни и да каже как всички племена, народи и езици от цял свят ще ги видят.
Сега обаче ние знаем, че ще ги видят. Телевизията ще ги показва и всички народни племена ще ги видят убити. Но след 3 дни и половина им се даде сила и те възлезоха на небето и бяха скрити. И срещу още 3 и Сатана ще излезе много разярен срещу останалите, които обаче ще бъдат скрити. Ще бъдат скрити. Тук 50-та църква проповядва, че църквата ще бъде на небето, няма да бъде нелегално, а Господ ще дойде, ще грабне църквата, ще я занесе на някаква планета там и оттам ние ще гледаме християните какво става тук на земята. Ами какво ще прави антихриста, ако няма църква? Нали той затова е антихрист, защото е дошъл да гони християните. За да ги преследва, за да ги избива, да ги измъчва. Да ги измъчва. Аз така го приемам, че те ще бъдат грабнати и скрити. Ще бъдат скрити, ще минем в нелегалност. И Господ ще ни пази и ще ни крие. Аз ще ви кажа как мен ме е криел, както. Нали? Господ ми казваше всяка неделя къде да отида на църква. Отиваш на Бачо Киро, отиваш в Конгрешанство, отиваш в Методист, отиваш в Православната църква в Княжево, отиваш в некъде, некое село. И аз всяка неделя съм там. И ме вика майор Никол от Държавна сигурност. Абе, къде се криеш ти, бе? Не мога да те намерим. Цел месец къде ходиш на църква? Към на различни места. Е, няма ли за тебе едно место да се установиш там и там да си ходиш на църква? Къде ходиш от църква на църква? Обаче Господ ми казваше къде има хора, които ме чакат и ми казва, отивай Княжево там в Православната църква. И аз отивам там. И те ме търсят на Бачо Киро, тук мен ме няма. Това ми се даде като уверено, че Господ ще ни води и Той ще ни крие. И Той ще ни храни и не се плашете сега, защото много брати и сестри миличките купуват си ниви там на село, защото ще ни спрат да след тая коронавирус, ще трябва да имаме такива, нали, за да може да продаваме, да купуваме. Ще ни храни, бе, хора, бе. Господ ще ни храни, бе. Как храни Израел в пустинята? Как храни Израел 40 години в пустинята? И нас ще ни храни. Той има начин да ни храни. Той има начин да ни храни. Аз съм ви казал за тая риба, дето се помоли и в градината, моята градина, нещо мърда и аз гледам там една клен, една риба скача в тревата. Бог, като каже да се направят риби, да се направят, нали, и друго нещо да се създаде, то ще се създаде. Не се плашите. Но не го приемам това откровение, защото за грабването, защото пише в 13 глава, пише 27 глава Матея, 13 Марко и така нататък, какво ще стане в последно време. Хората няма да могат да издържат и сега е трудно. Виждате какво става. Тия бедствия ще се увеличат, силите небесни ще се разклатат и земните ще се разклатат. Увеличава се активността на земетресенията, на вулканите. Не знам, пак е станало голямо земетресение в Индонезия. 7 степен, 7 и 3 или не знам колко. И ние знаем какво става. Разклаща се земята. Времето за идването на Исус наближава. Но преди да дойде, ще трябва да бъде възкресен, да бъде узаконен антихриста. И не се очудвайте, че властите по целия свят, ние ще се молиме сега и се молиме, Боже, дай ни християнски президенти, християнски министри, християнски, викаме, дай Боже, дай, ама няма да стане, ще стане обратно. Ще дойдат антихристи президенти, антихристи министър-председател, антихристи и това идва.
И ние трябва да сме готови. И да не се опочваме срещу властите, но да знаем, че така ще стане. И какво пише тук, какво ще стане с църквата? 1260 дена ще бъде хранено. Ето, не се плашете какво ще е дали. 1260 дена християните ще бъдат хранени по чуден начин. По чуден начин. И тук още Данаил говори за персийския княз, нали знаете тази история, че той Арахангел Гавраил идваше да говори на Данаил, да срещна персийския княз. Кой е този персийски княз? Той е тук на Антихриста. Израел е бил под Асалчул, нали някой казва, ние българите сме били повече време под робство и затова Бог благоволява повече към нас, отколкото към евреите. Защото евреите били 400 години, а ние сме били 500 години първо. Обаче евреите са били под египетско роб, под сирийско роб, под вавилонско роб, под робство на Александър Македонски, под робство на вече разрушената тази империя на македонски пакт на този Антиох, нали, от Александрия. Отново робство. А след това евреите са били под френско, под испанско, под какво беше там? Английско. Английско. И сега, слава Богу, са свободни и Господ ще ги пази и ще им помага. И понеже тук, понеже това робство, постоянно робство на евреите, те са очаквали да дойде един избавител, и още го чакат, избавител, който да ги избави, както Гедеон някой, като Давид или някой цар, който да ги избави. И когато се ражда Исус Христос, те очакват, че това е царът, който ще ги избави. Но този цар е друг. Те го очакват като такъв. И затова, когато нали, ние ги осъждаме, но когато Пилат предложи кого искате да ви пусна, Исус или Варава, Варава, за кого воюваше той? Той искаше да освободи Израел. Той беше разбойник, той беше извършил убийство. Но народът очакваше, че Варава ще се надигне като Гедеон и ще освободи Израел. И затова извикаха Варава. Варава иска. Те търсеха и сега търсят такъв освободител. Те търсят освободител, нали, земен освободител. И не можаха да разберат, че това той освободител е духовен освободител, който ни освобождава от греха. От греха. И така пророк Даниил вижда, че става война в небето. И в онова време ще се подигне Михаил, великият княз, който брани синовете на твоя народ и ще настане време тежко, каквото не е имало. От как съществува люди до днес, съществуват люди до днес, но ще се спасят това време от твоя народ всички, които се намерят записани в книгата на живота. Щом сте записани в книгата на живота, какъвто извар да идва, каквито и тежки времена да идват, ще бъдете спасени. И тая война между
Сатана и между Христос продолжаваше на Голгота на кръста. Тя продължаваше и преди Той да бъде разпънат. Когато дойдоха учениците и му казаха, че и бесовете се покоряват на тях, понеже Той им даде власт да изгонват бесове, Той какво им отговори? Не се радвайте. Видях Сатаната как падна от небето като светкавица. Така че те ще го побеждават. И чух от небето висок глас да говори: сега настана спасение и силата и царството на нашия Бог и властта на Неговия престол, понеже е свален клеветникът на братята ни, който ги клеветеше пред нашия Бог денем и нощем. Днес той продължава да ни клевети, но ще бъде свален. Ще бъде свален, ще стане война на небето и Архангел Михаил ще го свали, ще го заключи. А до сега вижте какво става на небето. И ми показа той Исуса, Великия Иерей, който стоеше пред ангела Господен и Сатаната, който стоеше от дясно му, за да му противодейства. Да му противодейства. И той ни клевети пред нашия Бог. Но ще дойде време, ще настане война на небето и Архангел Михаил ще го хвърли в бездната. А тия, които са записани в книгата на живота, как ще го победат? А те го победиха с кръвта на Агнеца и със словото на своето свидетелство и не мелееха за душите си и дори до смърт. Кои са тия? Без вас сме ние. Как ще победим Сатана? Със силата на своето свидетелство, когато не се плашим да изповядаме вярата си, да кажем: аз съм християнин, вярвам в Бога. Когато не уповаваме не на себе си, а на Святия Дух, за което Исус ни каза: а когато ви изведат пред царе управници, или ви подгонат и ви изгонат от синагогите, или ви изгонат от църквата, не мислете какво ще отговаряте в съдния ден. В същия ден ще ви бъде вношено от Святия Дух какво да говорите. И аз съм минал през един такъв период, където Святия Дух ми отговаряше и влагаше в устата ми думи, които аз нямаше да ги кажа, ако ги мислех в главата си. Когато полковник Владимиров ми обяснява, че Исус Христос е не е историческа личност, че той е митическа личност, че той е мит, като крали Марко и така нататък. Излезна, от устата ми излезнаха думите, които аз никога нямаше да го попитам. Един полковник от държавна сигурност да го попитам. Нали, да го питам. Тия мисли. А аз от устата ми излезна. А вие обичате ли го? Кого? Исус Христос. Какво? Мразе го, мразе ваше Христос. Това доказва Неговото същество. Ето, Святия Дух ти дава думи да излизат, да затвараш устата на тия, които те убеждават, че не трябва да вярваш. И затова ние трябва да уповаваме на Тоя Дух, на Святия Дух, че Той ще ни даде какво да отговорим и как да постъпим. И апостол Павел казва: след всичките тия препятствия, които е изживявал, но във всичко това удържава преголяма победа чрез Онова, който ни възлюби. Кой? Чрез кого? Чрез Исус. Чрез кого стават изцеленията? Чрез Исус. Чрез Святия Дух, в името на Исус. Не се заблуждавайте, че Петър Велев и царя болно. Аз не мога да си изцера кремата. Нали аз съм казал на... Това като ме разпитваше майор Никол. Ще те вкарвам в затвора. Ти не можеш право да изцеляваш болни.
дори да има да си завършил медицинско образование. Ако не си назначен за лекар от Министерство на здравеопазването, не имаш право да изцеляваш болен. Викам, аз не съм изцелял човек болен от хрема. Е как кой ги изцеля? Е как кой? Бог ги изцеля. Какъв Бог бе? Няма Бог. Не е верно, има Бог. Кой ги изцели? Кой изцели тия хора, дето ти знаеш, сега ми вика за те. Кой ги изцели? Бог. Може ли? Аз не мога да изцеля човек от хрема, камо ли да изцеля болни от парализирани. Нали, свидетел съм на двама души парализирани, на болни от рак. Да не кажа около 40-50, па и повече може да са, които са живи. И днеска ми е некои от вас чуха, Мита Шишков, дойде на болина ливада и каза, преди 27 години бех изцелен, преди 27 години, сега е жив и здрав. Нямаше, рака беше обхванал и гениталите, и лекарите беха му казали, че няма да има деца и така нататък, обаче Господ ми даде видение след молитвата, че той седи на един стол и едно дете на 7-8 години го гледа в очите, ще има дете и наистина му се роди момиченце и тя сега е, може би, на 20 години, не знам. И той е свидетел. Кой? Аз ли? Петър Мелев, го изцелих от рак, разсейки по всички вътрешни органи. Той е. Затова веселете се небеса и вие, които обитавате тя, горко вам, които населявате земята и морето, защото дявола е слязал при вас голям гняв, като знае, че му остава малко време. Остава му малко време. И вижте, тук същото говори Исаия. Радвайте се небеса и веселете се, земю, весели се землю и възницавайте от радост планини. Защото Господ утеши своя народ и помилва своите страдалци. Господ ще помилва своите страдалци. Какъв ще бъде този град? Казва Данаил. Против Всевишния ще произнася думи и ще огнетява светиите на Всевишния, дори ще замисли да отмени от тях празничните времена и закона и те ще бъдат предадени в ръката му до време, времена и полувреме. Това време, времена и полувреме може би е минало, защото вие знаете, че празничните времена бяха у нас отменени. Имаше други празници. Какви бяха другите празници? Празник на овчара, празник на говедара, празник на строител, празник на машиностроителя, празник на машиностроителя, аз поне съм в машиностроителен завод съм работил и ни раздаваха на празника на машиностроителя на всеки работник по един лък и то по списък минаваха там. Поздравяваме ви с празника на машиностроителя или да, по един лев да се почерпим. Големата работа беше, но съм го запомнил. Един лев, защото народът се смееше, работници се смеят. Але бе, получи ли наградата от един лев? Празник на машиностроителя. Отмениха кръщенето в църквата и измислиха техни кръщенета, по-специално. Нали? Но отмениха ли ги? За малко време. И това време мина в България и сега се опитват по друг начин отново да го въвеждат, отново да няма кръщенета, отново да няма венчавки и казват мирно, не мирно и ми повече. Съвместно съществуване. Мъжа и жена съвместно съществуване, няма нужда да се венчава. Немало нужда. Това църквата ни го проповядва. Църквата ни го проповядва или духа на Антихриста? Духа на Антихриста.
Някога даже и в църквата се намериха хора да го проповядват и казват, ами тия венчаки, сестра ми намерила некъде, че някой е проповядвала и тия венчаки са започнали от 1800, не знам коя година. Сестро, а в Кана Галилейска какво беше бе? Коя година беше? Кога беше? 1800. Ама да им бебраш на тия фалшиви учители. И ако чуете вие такова нещо, не го вярвайте, той е проповедник на оная с червена, облечената в червено. Това не е църквата. И по-натам пророк Даниил пророкува, че вижда един мъж, облечен в ленена дреха, който се намира над речните води, дигна дясна и лява ръка към небето, закле се вечно живеещия, че всичко това ще се извърши към свършика на времето и времената и полувремето, 3 години и половина, и след свършика, свършеното сваляне силата, и след съвършеното сваляне силата на светлия народ. И тогава силата му след 3 години и половина, той ще приеме антихриста, но ще бъде изобличен и той ще тръгне срещу Израел, срещу църквата и тогава се очаква, че евреите ще разберат, че са били измамени, ще започнат да викат този ли беше Христос, или онзи ли беше Христос. И много народ, както казва пророка, ще се роди за един ден. И целият Израел ще се обърне и ще станат един народ. Една кошара, едно стадо. Едно стадо. Израел и църквата ще станат едно. И тогава, както казва апостол Павел, ние не трябва да презираме тия евреите, които ще дойдат, защото те се отсекоха заради нас езичниците, за да можем и ние да се присадиме, а ще дойде време, когато тия, които са отсечени, отново ще се присадат на корена на маслина, на питомната маслина. И ще станем един народ. Затова християните трябва да уважаваме и да обичаме този народ, който сега не е в голяма светлина, а хората много се радват, ходят там, нали, аз 2 пъти ходим в Израел, но преди да отида 2 пъти в Израел, съм уверен, че Господ ме панал за ръка и ме заведе в Израел и каза на, а то беше по време на войната, тогава беше абсолютно невъзможно па да отида в Израел. Нали? Натаниле, донеси светлина от храма. Натаниле, донеси светлина и то стана тъмнина. Какво означава това? Че в момента в Израел е тъмнина. В Израел е тъмнина. Това го разберете, защото много хора се заблуждават. Че там сега, нали, тия фундаменталистите, които държат закона, Мойсеев, тия с висулките такива. Да. Масури. Да. Те са в тъмнина. Те преследват християните. Те са против църквата. Те са в тъмнина. Още тогава, нали, аз си мисля, Господи, те евреите се обърнаха. Не са се обърнали. Не са се обърнали. Ще приемат този звяр. Ще приемат тази жена, облечена в червено. Ще я приемат и ще я величават и ще кажат, ето това е. Това е истина. А тя се следва християни. Тя избива християни. И така да довършим тая 12 глава, че въпреки всичките тия атаки, войни против църквата, тя ще устои. И Сатана, змията, изпусна от устата си, води жената вода като река, за да я отвлече.
с реката. Която е вода, която ще изпусне дявола, змията. Знаете ли коя е тая вода? Света влиза в църквата. В момента става точно това събитие. В момента света влиза в църквата. Няма го това. Не може през Твореца на Господара на Вселената да стоиш да се кълчиш. Нали? Гледам ги там, нали? Две телевизии има. Вчера гледах едно момиченце там, до тук му е. Това, поличка. И се кълчи и пее песни на Бога. Какво е това? Света е вътре в църквата. Каква е музиката? Тупаните. Луп, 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 луп. Какво е това? Света вътре. Ето е водата. Тая вода е света, който Сатана вкарва в църквите, за да издави християните. Да издави християните. Но няма да стане. Няма да стане. Дори аз съм ви казал, в Чипа православната църква е дала един грамаден салон. Православната църква на братята и сестрите, нали, от Божия църква. И отгоре тая сграда има отделни стаи, нали, за спални помещения за някои гости, като идват. Има кухня, има отделна стая, се събират такива групи, домашни групи. И единственото условие, което са им поставили, е да не дигат шум, да не употребяват тубани и барабани и да се откажат от този светски дух, който влиза в евангелските църкви. И те го спазват. Но в мое присъствие, заради моя чест, направиха евангелизация. И събраха от Никозия и от другите градове, събраха християните една огромна зала, и дадаха ми думат, проповядах, молих се и така нататък и започва хвалението и ние се, нали, пееме тия песни. Ето същите песни се пеят там. И по едно време, както пеехме песните, като надуха това децибелите, надуха и като писнаха вътре, имаше малки дечица, като писнаха децата, пищат. И аз абе, мъквайте ме, намалете тия децибели, хората ще ви изгонат и е възможно и вече да са ги изгонили, аз не е връзка с тях, ще ви изгонат от тук. Какво е това? Ето е водата. Децата разбират, че това не е Христовата музика. Те пищат, оплашиха се, пищат, ама и аз ми бръмна главата, като викаме, мъквайте, кой е това, бе? Отиваме с Пламен в една църква в Лион във Франция и сме се навели и се молим. И изведнъж се чува бум, като гръм. Плавни са панали сърцето. Бобе, некъв тупан той удари по време на молитва. Какво е това? И почнаха. Ченелите тропат, блъскат. И това се оказа, че това на тупана е собственик на музикални инструменти. На Ваня. Мъжът е собственик на музикални инструменти и той иска да се блъска, да се треска, да му се продават инструменти. Обаче не знае, че е оръжие на Антихриста. Да вкара вътре света в църква. И затова ние не можем да се съгласим с такова поведение, да се кълчи момичето. Аз ще танцувам пред престола на Бога. Ще танцуваш, ама там е огън. Там е огън. Там е огън. Затова отбягвайте светската музика, не я вкарвайте в църквите. Православната църква е забранила на специален събор никаква музика в църква. Защото от тая музика, ама нали цар Давид е свирил на... Ама той цар Давид е свирил, ама не е свирил като вас. Не е блъскал като вас. Той е свирил. Ние не имаме нищо против, нали? Католическите имат орган там. Нали, свират, ама... Плезнахме в Виена ли беше там. Свети Стефан мисля, че е огромна църква и то орган свири, но свири тихочко.
свири, то те настройва на молитвено настроение, а не да плъска и да тръска. И така този демон на Антихриста сега действа в момента и вкарва тая река в църквата, тая вода. Но няма да стане. Няма да стане. И то ще помогне, ще помогнат на църквата хора, които са от земята, които са земни човеци, които не са църквата, но може би ще използва Господ такива хора, които да премахнат тая вода в църквата, от света. Имаше някакво такъв концерт, дадаха ми даже покана в Света София. Такъв грък, не много известен грък, певец, музикант. И аз ги гледах по... Видим ги по телевизията. Патриарха, владиците, наредили си там. И тъй като почнаха да дънкат и да боскат, патриарха ще излезе и по него тренаха и свещениците. И концерта им не се състоя. Състоя се, ама без тия, които те очакваха, нали? Много да се впечатлят от някои гръцки певец там. И голяма част от, за съжаление, вие знаете, в слово, какъв беше това певец, дето... Евангелис. Евангелис. Ама не, нали имаше в един известен български певец, който почина там в тези права на Евангелис. Петър Гюзелев. Юзелек. Певци, които им е минало славата и не могат повече да се изявяват по сцените, идват в църквите и почват тук да се изявяват. Да ми прости, нали, една сестра идва и между нас и все се моли за нея за изцеление. И все се молим и аз си казвам да си уши по-дълга поличка и така да не се вижда тук голямо деколтето. Ако искам Господ да изцели ситовината жлеза, но тя ми казва съвсем други работи, опонираме и казвам да не игра там, да не се кръпсат по цената, трябва и цар Давид е играл. И цар Давид е играл, ама не е играл в храма. Много хора не са наясно какво значи храм. Първосвещеника влиза в Светая Светих и да не му се вижда глезена на крака, защото ангела ще го убие. И го вързва с едно въже. И той влиза, ако го убие, да могат да го изтегнат, защото не може да влезе, че ангел ще ги избие и тех. Цар Давид там не игра. В Светая Света и цар Давид влезна и почна да играе. Играе на улицата. Играйте на улицата. Играйте на улицата, хорора, черици, кючеци, правете какво знаете. Ама вън, не в храма. Почнете ли в храма, изпълнявате заповедта на змея. Да вкара водата вътре в храма и да удави църквата. Няма да я удави. Ние виждаме от тук обещанието, че няма да ги удари. Ще се продъни земята. Моля? Ще се продъни земята. Ще се продъни земята и няма да стане. И ще пропаднат, некъде ще стане така, че ако някоя църква много е клезнала света там, ще се отвори земята и ще ги погълне. Ще ги погълне, защото той е Петър Велев, и че свидетел, какво ми казаха във Варна, ти си консерва, вика, ти си консерва, ти си консерватор. Ти не приемаш новото, ти не приемаш младежите на... Какво ново да приемаш? Какво ново? Библията не може да стане нова, тя си е стара. Тя си е най-съща, тя не може да се промени. Нали, пастира там на 50-та. Брат Петре, не може, остави младежите, има всяко поколение си имало такива
традиции. И сега това новото поколение си създава нови традиции. Новото поколение може да се кълчи, може да се разгова, може да танцува вътре в църквата, нали? Да танцува, не може. Не може да танцува. Добре. Ако имате въпроси към тая глава, казвайте, ако не, ще се молим за пълно изцеление. За Иван, разстройство от аутистичния спектър. Александър, брат Лединка, вече говорим. Слава Богу, добре, даже и този класен брат, слава на Бога. Слава. След инсулт, не беше оремял, не можеш да говори, сега е по-добре. Сестра Верка, разрешаване на духовните проблеми. Какво ли правим? На здравословни, пардон, здравословни проблеми. Весело, тук ли? Една веселост, която се оперираха от рак. Тя се обади, че ще дори да се моли, но да не. Мартин, да освобождаме от цигари и дрога, да се прибере при майка си и баща си. Сена, възпаление на очите, това е ново момиче, което ми е вървало, аз ти казах минали първо събота видехте там майка и беше дошла, която беше от коронавирус, но много тежко състояние, дъщеря и не е вярвала. И когато се е разболела майка, тя дошла там на нашите събрания, моли сме на една дрешка, занесла е на майка и майка се е подобрила и сега и тя е започнала да ходи на църква. Слава Богу! Моля? Слава Богу! Слава Богу! Обаче има проблеми с очите, възпаление на очите. Очите ще се оправят, Бог допуска. От тук виждаме, че ето как Бог използва страданието на единия, за да върне другия. Обърнай към себе. Илия, проблеми с простатата. Брат Кристал казва, че има проблеми, понеже взима много лекарства. Той пие и цяла шепа лекарства и там не само простата, може би се трови и черния, други и други. Но да се молим, за нека Господ да го укрепи. Кирилов, да се помолим за Радослав и Рая от коронавирус. Вярвам, че Бог може всичко. Амин. Се молим за Рая. Александър, защита от вестници. Мария, съвършено изцерение от преодаване във вярата. Семейство, Витови, Спасови, Димови за покаяние. Игор за покаяние, Александър за нов дом. Сестра Мария от Елин Пелин, тя е между нас. За защита, за Елено Плони, за защита, за Мария от Прокорово, за защита, за Темирушка, за защита. За Калинка, за защита. Калинка ми се вади нещо след майка и като си премина. Пропика в дупка съм, нещо се разколебала вярата, защото ние се молихме за майка и, но майка и Димчо ще ми скаже какво казваш. Аз искам да си отида при Бога, не ме интересува нищо, не се молете за моите изцерени. И тя се моли, вземала си е с Богом, с всички приятелки, всички роднини, аз си заминам и си заминам. И си заминам, не може сила да я... Ние се молим, ама и ние колко пъти говориме. Не се молете, прибери си ми Господи. Защото ще те прибера. Ние не може, ние се молиме на Бог. Кого ще чуе? Ще чуе човек. Ще чуе човек. И сега след като тя почина, изпаднала е в дух, как казва, и съм се разколебала. Нема да се разколебават. Бойка за защита. Елена от Димитров град. Нема информация
Лили от Димитровград. А, Елена, да, добре, тя в Гърция, в Испания ли замина да работи? Слети и царенец. Поздрав, слети и царенец замина в Италия да работи. Димитър, грубо в Чехия, започнал вече работа. Али? Също и царен от Драг, Мария от София, я виждаме между нас, тя изванах по пъти там на Бодина Ривада, благодариме на Бога, добре съм, няма проблеми. На Надежда от Костин брод, двойна броху лимония, казах ми за гъбата, прав Христо, ето едно видение, което наистина от Бога, той вижда някаква гъба, а нейната лекарка им казва, че има лекарство в някаква гъба, което е против ковида. Тя е с двойна бронхо пневмония. И тя обикалят нейни родини там и в една аптека намират от тая това лекарство. И от това лекарство, сега вече съм добре. Благодари на Бога. За сестра Стоянка, Димо от Враца, майка му е починала от COVID, за съжаление. Стоянка силно в главоболие, това е друга теменушка е с депресия, дочето за пълно изцеление, Славия, рак на гърдата, също за пълно изцеление и Полео от Холандия, признаци за рак на стомаха, но не е установен още и не се знае. Това са нуждите. Вие, ако имате, казвайте, да се молим. Съживате. За Илия Миланов, да се помолим. Да. Благовест пуснала в Фейса. Какво има? Благовест Белет е пуснала в Фейса, да се молим за Фейса. Да се молим за Илия Миланов, да е Зелен. Да, аз имам нужда. Да. Малко по-силно на Фейси. Аз имам нужда от вашата молитва. Имам нужда от вашата молитва. Добре, какъв е проблемът? Ами, казаха ми, че имам миома и киста. Миома, добре, не се представиш, се моля. Сега ще направим едно отричане. Дали аз се молих през нощта за нощеска Зелия Миланов и усетих помазание. Усетих присъствие и помазание, че Бог благоволява. Но той преди това го чух при Белек, че каза, на мен ми остава още две години и половина, но той го е казал преди три години. Да, да. Ми остава, това е запис, нали? Да. На мен ми остава две години и половина, защото цар Давид е казал, годините на човека са 70 години, където има сила 80 и той е повервал на това слово Божие. Обаче истината е, че Бог казва, до кога тия човеци ще ме безчестят? Ето ограничавам живота им на 120 години. Така че границата е 120. И по света има хора, ние сме свидетели, ама, нали помниш, беше на 101 години. Не на 70, на 101 години. Японка или японец починаха на 118. Ето, има. Значи, той просто е повярвал, ено това слово. А то не е така. Това е мнение на цар Давид, защото в негово време, по това време, са били 70-80, то е така средно. Средно е така. Ама не е граница. А не е граница. И Куличев казваше, че границата е 120. И той доколко доживя? 95 години на възраст. Куличев доживя до 95 години. И сега, ако е 70 години, след колко часа е сега? 7.40, да. След 4 часа, аз ще навърша 87 и почвам 88. А 88 от 70 до 88 са 18 години. Значи трябваше да си замина преди 18 години. Така че и той да не го верва това и да не го изповядва. Защото той като го изповядва,
пред Божия дявол вика, така ли? А, на 70 иска да се, лесна работа. Щом на 70 иска да се отидеш, добре. Така, някой друг? Ще се молим за Елена Миланов. Ще се молим за всички брата и сестри. Сега поздравявам брат Станко от Сочница. Добре. Сестра Райна. Сестра Райна, дори ти звана Солоска, молихме се за нея. Диагнозата беше рак. Преди няколко месеца посетихме, тя да изплела на мен и на брат Димчо едни чорапи вълнени. Добре, посетихме, насърчихме се много и тя се насърчи с нас и ние с нея и с брат Станко. Но трябва да кажа истината, че някой брат е там са се явили, които са искали техната църква, която е към Божия църква регистрирана, да я отпишат Божия църква и да я запишат към Конгрешанската църква. И какво ще стане, ако я отпишат от Божия и я запишат и се регистрират към Конгрешанството? Ще стане това, което народа казва. От трън та на глоб ще стане по-висок. Не зависи от това, в коя църква си бе, човече. Не зависи от регистрацията. Регистрация какво значение? А не, ние се регистрираме към еди кой. Еми, човешко значение. Има човешко значение. Бе. Има значение за земята, но пред Бога. Пред Бога няма никакво значение. И така още една милешка има тук. Да се молим за тях, Бог да ги благослови пред цялото време. Три сестри и Станко, четиримата и ние двама, шест души, пет по църквата и с Райна шест. Обаче пред цялото време усещах помазанието на Святия Дух. Амин. Малка групичка. Тая малка групичка пеем пет души. Ама пеем от душа и сърце. И още от пеенето се усеща помазанието. Затова ви казвам, тая песен, която мръкахме тук, дали сънувах, че Димитър Куличев ми казва, пеете неграмотно. Неграмотно! Трябва да се вслушваме. Един напред, един назад. Един вика високо, другия минала е вече думата, той след това се обажда. Ако не знаме песента, трябва да внимаваме. Нали? То и аз не знам в това неграмотно пее. А пред Бога трябва грамотно да пеем. Да се вслушваме. Как можехме там да пееме и да се вслушваме и се чувства присъствие и помазание. И след това пред цялото време аз усещах помазанието на пет души сме в църквата и помазанието е там. А може да сме 5 милиона и да няма помазание. Обаче тия пет души трябва да бъдем съгласни. Боледуващи от рак за брат Мирослав, брат Едислав. Едислав. Да. Едислав и сестра Радка от Варна. Брат Юли от Благоевград, да се молим за него. Има някакво, аз имах откровение, че има някакво съвлазан пред него, пред Мирослав, да внимава, аз ще ми съвлада и на двамата ще говори. Кажи, здрава, Ария. Аз първо искам да благодаря на Бога за неговата милост. А малко по-силно не скучаваш, да не знаеш, не чу. Искам да благодаря на Бога, да? За неговата милост и любов към нас всички, които сме прекрачили прага на този молитвен дом. И на всички други, където посещават други църкви. Молитвени домове. Да, искам първо, нали, на него да благодаря, на него да бъде слава, чест и поклон, че той показа голяма милост към мен. И след това на всички брати и сестри, които са тук, защото те поеха моята нужда,
молили са се за мен. И миналата година, когато аз идвах тук, бях с диагноза рак на панкреаса. Рак на панкреас? Да, рак на панкреаса. Защото и лекари, а и пастири говорят, рак на панкреаса е нелечим. Нали така и лекари? Да, моята диагноза... Моята диагноза беше рак на главата на панкреаса. И това го откриха август месец, миналата година август месец. Аз, разбира се, веднага ми насрочиха спешна операция началото на септември, след 20 дни. Аз обаче не чувствах в себе си, нали, просто нямах и никакви болки, никакви симптоми, просто беше чудо, че откриха много рано лекарите. И не исках да се оперирам, отложих операцията с надежда, че Бог ще ми изцели. И така проточих доста време нещата. Обаче вярата ми изглежда не беше достатъчна и сина ми е в Монако. Там насрочихме, нали, среща с лекари. И аз си казвах, нали, август ми откриха рака, септември се мина, октомври се мина. И чак ноември вече аз направих пак нов скенер. И значи, много е възможно било Бог да е стопирал, и той ги е стопирал, защото за 3 месеца трябваше да имам метастази. Да. Рака не се беше увеличил, а много мъничко нещо, а дали е било и малко, не мога да ви кажа със сигурност, защото лекарите, те имат интерес да извършат такава скъпа и тежка операция. И когато аз ги попитах ноември месец, добре, ето август месец скейнер, ноември месец скейнер, има ли увеличение? Те с половин уста ми казах увеличение. Аз се молях на Бога и си казвах, ако ноември месец скейнера покаже, че има регресия, нали? Да. Ще откажа напълно. Обаче излезнах слава, като ми казаха, че има малко увеличение. Аз изгледнах слаба и се съгласих на операция. Но през цялото време Бог беше много близко до мен. В такъв смисъл, че попаднахме там във Франция, в една болница, където искаха да ми направят химиотерапия. Те щяха да ме унищожат преди да ме оперират. И ние до такава степен вече заблудени, че почти се бяхме съгласили на тази химиотерапия преди да ме оперират. Но Бог по чуден начин ме смъкна от това нещо, а просто така движеше нещата, че случайно разговарям с един лекар и той ми казва, не, в никакъв случай не се оперирайте в Ница, няма да е, там отвориха една моя позната, затвориха я, не я оперираха, там не ходете. И аз отивам в Монако. И лекара веднага ни взима, гледа, веднага ни взима, защото имат интерес, операцията е много скъпа. Но гледа той снимките и казва, ами тук няма нужда от химиотерапия. Там някаква вена, която е много важна, казва, тя не е засегната. Може да ви оперираме без химиотерапия. И аз, естествено, моята вяра беше до тук. Не изчаках още, оперирах се, Бог беше до мен. Много трудна и тежка операция, много трудна и тежка операция. 7 часа, но Бог не допусна никакви осложнения. Слава на Бога, за сега върва с Божията помощ по-добре и по-добре. Нормално казват, до 2 години се възстановява човек. Слава на Бога, мога да се храня. Вярвам, че Бог ме изцелил. Милостта му беше безкрайна към мен. Той никога не ни е дал според нашите заслуги, според нашата правда. Защото нашата правда е като дрипава дрека пред Него. Той е милостив, дълго търпелив и винаги ни е дал според Неговата милост. И искам да ви кажа, че
когато влезах тук, Божия дух ме посети и ми каза, тук тези хора са щастливи и всички, които уповават на мене, те са щастливи, защото имат мене, Бога, живия Бог, царя на царете, този, който в нужда е до тях и знае всичко за нас. И никога няма да ни остави, ако ние наистина уповаеме на Него. Макар и да сме слаби във вярата, недостатъчни, Той е милостив, много милостив и ни дава винаги според Неговата милост. Затова да не забравяме, че ние сме най-щастливите хора. Нека да сме усмихнати, радост да има в сърцето ни, тази радост да се излъчва от нас и към другите хора да усетим, защото ние сме синове и дъщери на живия Бог. Каква привилегия не си даваме сметка, каква привилегия имаме. Да, слава на името му, милостив и благ е нашия Бог, да бъде слава, чест и поклон. И още веднъж благодаря на всички брати и сестри, които са се молили за мен. Продължаваме да се молим за пълно изцеление и за защита. И в това, че сме щастливи, моята сестра е чела някаква книга, християните са най-щастливите хора на света и си му повтаря това. Ние сме най-щастливите хора на света, не ме плаши, ние сме най-щастливите хора. Пропуснах да ви кажа нещо друго. Когато ме оперираха и излезнах от болница и след един месец трябваше да отида на контролен преглед. И веднага ми казаха, че трябва да правя химиотерапия, защото в 24 лимфни възли, които са махнали при операцията, 4 имало, които са канцерогенни. И ми казаха, трябва да правите химиотерапия, за да сме сигурни, че нали. Аз в първия момент не реагирах, след 2-3 седмици и те настояваха веднага да почвам, защото викам, чакай, нали, току-що съм оперирана, ами можело веднага да почне развитието на рака. И така, просто така ме сплашиха и аз бях полусъгласна да правя химиотерапия. Но слава на Бога, че Той ми внуши, ми даде да почувствам по-точно, че не трябва да правя това нещо. И ето, направих една година от операцията. Слава на Бога, до сега нямам метастази. А ако аз бях направила химиотерапия след операцията, може би щях да отдавна да съм си отишла. Да. Слава на Бога, лекарите не искат да признаят това. Нали, аз съм написал една, ще го пуснем като брошурка, разговора на професор Чевдар, Лачезар Аврамов, с журналисти от вестник Тук, и там той казва, нали, данни на Световната здравна организация. Около 1% и половина от болните, на които са им правили лъчеотерапия, са оцелени. 1% и половина от болните удара. В Америка това процент е 2,5%, в Австралия 2,6-7%. Да, да. Около 7% от оперирането от рак са починали вследствие на химиотерапия. Той го пише, той е професор, нали? Да, е. Отговаря на вестник Тук. И така е. Така че, не може ли... Той също дава там един пример за една еврейка Джуди, която е била изцелена, но той чита, че това е изцелена благодарение на института един кой си. Аз за себе си съм сигурен, че Джуди е изцелена от Бога. А те си приписват на института или кой са, от Онтарио или не знам къде беше. Всичко, цялата слава принадлежи. Хората, нали, аз ви казвам за един наш, мой съсед е болен, оперираха от рак на дебелото черво. Слава Богу, сега е добре. Идем е там на село, дойде при мен, аз си тръгвах с
време да поговориме. Добре съм, слава на Бога. А вика, идах в след операция, минавали доста време и викахаме, защото ме правят и ми казаха, отиваш в окръжна болница, отиваш на химиотерапия. И аз отивам там, викам, къде са, къде трябва да отида, или къде си, там в мазето. И лекарката ме посреща и казва, че е лева. На сеанс ли на кръв там, 60 лева, на други по 200 лева, на три, на него на 60. Ама вика, аз съм дошъл без пари, сега следващия път тя му казал, а ти искаш ли да живееш? Искаш. Махай си и не се явявай пред мен. И откакто вика, отказах и си седа и се възстановявам и той пода там, време и радостен, викам, имаш ли проблеми там, сега след нямам проблеми, слава на Бога, имам проблеми, друг проблем се е появил, това е, че има проблем с въбреците, но този, който се, друг лекар, който е за въбреците, му казва, не си за хемодиализа, но предварително ще имаш на хемодиализа да усилиме функциите на въбреците, не си за хемодиализа. Но идва предварително, за да се усили дейността. Иначе, вика, съм добре, здрав съм, нямам проблеми, зачервял се, митко беше и кой ти е славно. Това ви казвам само като информация, нали? Не че съм против химиотерапията, не съм лекар, аз не мога да ви кажа. Но той е професор, твърди, че трябва да се вземат други мерки. Защото от тия лечения на лекарите, от тия операции, нали, той казва какви трилиони долари печелят, нали, там тия лекари от тия операции, от тия химиотерапия. Огромни средства се печелят. И то нещо, на мене, например, преди 30 години, когато си вземах учила за шофиране, нали, отидах да ми, преди 30 години, лекарката ми каза, о, ма ти имаш вика пердете и трябва да дойдеш да те оперирам. Викам, как ще ме оперира тебе? Аз чита без очила. Не, не, имаш пердета ви. И сега тая година отново отивам да ми проверят очилата, нали там. А, не мога ти да има очила. Трябва да дойде лекарката, може да имаш пердета, трябва да оперират. Абе, това лекарка бе, аз съм дошъл, ето ми очилата, проверете ги бе. И ти им казваш, това вече съм го слушал. Да, той урок съм го отслушал вече, преди 30 години. Имаш пердета, ела да те оперира. Ама, може и да е имало нещо. Да, но е било много старо. Господ да ни. Специално за зрението ми, като почна да поста, зрението ми се подобрява. Почна да имам пържоли, зрението ми подобрява. Така че зависи от храната. Зависи от храната. Добре. Бог да те благослови, сестра Мария. Продължаваме да се молим за пълно, съвършено и цели. Господи да ви дава сили и смелост да изповядате вярата си, да не се притеснявате. И тази болест е неизлечима, она е неизлечима, няма неизлечими болести за Господ. За Господ няма неизлечими. Ето сестрата се молим сега за нея. Господ да ѝ цели. Амин. Още един случай, извинявам се, че не го записах. Една сестра, Зоя се казва, тя е преподавател по вероучение. И е с в белия дроб. Не знам, и напоследък много рак в белия дроб. Да, това е най-сърдан. Това е свързан и с корона. Ами да се изправите. Да предложа за работа на Зарко. Кой? За сина ми, Господ да му намери работа. Работа? Да. За Зарко? Да. И за бреме. Господи Исусе, стоим в Твоето присъствие и те молим и за всички тия хора, които ти прочетах, ти ги знаеш, много пъти са представили пред теб. Ние те молим и тия, които са за изцеление, да ги цариш. Амин. Тия, които са за защита, да ги защитиш, Господи.
тие, които са за покаяни, да им дадеш сила за покаяни, сила за повратване на греха. Молим и ти, Господи, за брат Мирослав от Германия, да го укрепиш във верата. Господи, той има болки, постави по костите, молим и ти тези болки да ги премахнеш. Молим и ти за Юлия от Благоевград, и ми даде предупреждение, че има опасност за него, да внимава на живота си и да се покае. Молим и ти за тая сестра. Радка. Радка от Варна. И Зоя, София. И за Едислав. Помилвай ти, Господи, смили се на тия хора. Молим и ти сега бъди от човек на човек, от глава на глава, от сърце на сърце. И цари всеки един от нас. Помилвай се. Отново те молим за сестра Мария за съвършено изцеление, да няма никаква клетка ракова разсека по тялото ѝ и да не се налага химиотерапия и други операции. Ти си мощен и силен да я прегледаш на твоя небесен скенер и да изгориш и да стопиш всяко раково опит. Всеки опит на демона на рака да образува ракова клетка, моля те, души святи, пади и страж, бронирай я с твоя огън, с огъня на Святия Дух и изгаряй всяка атака на лукавия. Пропъждай всяка атака на лукавия дух, а тя да бъде съвършено и царена в раните на Господ Исус Христос и да слави името ти сред твоя народ. Молим и те и за другите брата и сестри, които ти си изцелил, моля те да ги защитиш, да ги опазиш от Сатана, от Духа на Антихриста и от лекари, които искат да печелят от тяхните страдания. Моля те, докарай тия лекари до покаяние. Срещни ги, срещни ги. Уплаши ги, яви им се страшен. Да не подвеждат хората. Господи, заради пари да вършат операции, които не са необходими. Сине Давидов, смири се за всички твои люди, за всички наши брати и сестри. Смири се и за брат Илия Миланов. Господи, Той е Твой служител. Усещали сме помазанието, което Той се е молил. Молим и Ти сега, Той има нужда от помазание. Посети го, свича отгоре. Господи, говори му, че не си ограничил човека на живота на човека на 70 години, но си ги ограничил на 120 години. Придай му живот и цари тялото. Помилвай го, благослови го. Ако има неща, които той трябва да изповяда, сили му дай да ги изповяда. Ако има неща, от които трябва да се откаже, сили му дай да се откаже от тях. Господи, смили се на всички наши брати и сестри, които боледуват от най-различни болести и страдания, които са болни от коронавирус. Моля те, пропади този демон от живота им, от белите им дробове. Освободи ги. А те, които са получили услуждения, възстанови ги, Господи. Сине Давидов, смили се над нас. Молим ти за тази сестра. Има миома, стопита миома да изчезне от тялото ѝ. Господи, аз съм свидетел на една сестра от 50-ната църква, която след молитвата миомата се изтопи и изчезна. Нека и тази сестра да бъде като нея. Сега иди от глава на глава, от сърце на сърце и изцелявай всяка болест и всяка немощ от твоя народ. Моля те, Господи, чрез силата и огъня на Святия Божий Дух, изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай белите дробове, изцелявай панкреаси.
Изцеравай тумори, изцеравай раци, изцеравай жлъчки, черни дробове, изцеравай стомаси, изцеравай язви, гастрити и колити, изцеравай Господи, генетали, молиме те, изцеравай простати, изцеравай кости, изцеравай стави, изцеравай сухожилия, изцеравай мускули, премахвай хреми, премахвай кашлици, премахвай душевни заболявания, изцеравай кожни заболявания. Молиме те сега, мини от глава на глава и посети ни със силата си, души святи, и нека Твоята сила да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Изпълни ни със силата си, души святи. Изпълни ни със силата си, души святи. Молиме те за сестра Райна, брат Станков, Топница. Помилвай ги и цели ги, благослови ги, благослови. И Валя, съпругата му, Господи и сестра Елена, благослови ги в Дупница и помилвай ги да се събират в Твоето име и да се насърчават. Господи на силите, смили се над нашия народ. Молиме те, спри това бедствие в Южна България. Хората страдат на наводнение, на птици и предупредува словото, че това са само начало на болки и че това очаква цялата земя. Наводнения, пожари, земетръси, това ще чуваме за напред, докато този народ не се покае. Затова се молим, Господи, тия, които петстват, да викат към Тебе, сили им дай, прати им и проповедници, мисионери, които да занесат Божието Слово по тия села и градове. Молиме те, Боже, смили се над България, не допускай такова катастрофално земетресение, каквото е станало с нощни в Индонезия от 7 степен и 7,3, защото тук би било страшна катастрофа. Опази България от катастрофални земетресения. Слава да бъде името Ти, Господи, помилвай нашите родини, нашите близки, нашите съседи, дори и нашите врагове, помилвай ги, Господи. Моля Ти за тия, които ме кълнат, за Иванка и за други, които ме кълнат и чакат да се разболеят, умра и така нататък. Аз те моля да ги помилваш, да ги благословиш тия петове на смърт, да ги напуснат. И тези, които се опитват да си самоубиват или говорят за самоубийство, разбържи ги от демона на самоубийството. Молиме ти за сестра Розалия, освободи Кристина от този град. Разбържи Кристина и освободи я. Молиме ти и за други болни, които са измъчвани, като Любомила, като другата Кристина и сестра Емилия. И двете са болни от Господи, шизофрения, развърчи ги, освободи ги, пусти ги до свобода. Сине Давидов, смили се на всички нас, молиме те за работа на Занко и на всички други, които са без работа. Моля ти за лудката на сестра Мария от коронавирус и другите, които са болни от коронавирус. Опази ги, защити ги, да няма никакво осложнение след изцелението им. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи, и сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя син ни е учил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни вървай.
Пистолет в къщата си, той пистолет също свидетелства против него.
Перче е Алия била. Помнете го. Ние сме свидетели на такива хора, които изпълниха пистолетите и боги и цари. Защото, да. Кой 10 ноември стана промяната, нали? Да. И веднага са раздадени 900 000 единици на партийните членове. И тия партийни членове си пазват оръжието в къща. И те се молят на Бога. И ако стане нещо, и това оръжие, какво ще стане с тех? Нали, партията им издаде заповед, стреляй по Петър Велев, те трябва да стрелят. И ние сме свидетели на такива хора, които си изпърлиха оръжие. На един такъв, който пък го е зазидал на плочата, във плочата там, правил и там е палил пистолета, за да нема работа с тех. Бог не го ице. Бог не го ице. Не знам защо. Тя се опърна и майка му нещо. Кажи, страна. Искам да кажа, че аз чух веднъж брат Илия Миланов на една проповед, че каза, че хляба и виното при причастие са символи. Каза ли го това? Символи каза. Ето го. Щом е станал член на 50-тия съюз, от тогава книгата му не има помазание. Ето, хляба е символ. Ето, вие си мислите, че това е така дребна работа. Че това е нещо дребно. Ама, едни и така си имат пълния, иначе па нема значение. Има значение. Исус казва, какво значат тия думи? Символ. Това означава, че Исус е излагал. Това е моето тяло. Който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен, аз ще го възкреса в съдния ден. Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, нема дял с мене. Нема дял с мене, страшно е. И може да се молим и хиляди хора, знаете, за вир, че сме се молили, може би 50 хиляди души. И Бог не го ице. И той проповядваше това със символ. Не със символ. Не се съгласявайте със символ. Ако е въпрос на вино и на хляб, аз си я дома. Хляб ще си купай малко вино и готови. Но това не е Господна трапеза. Така. Молитва за различни болести и летя ескадрила самолети от едно летище. Вярвайте, че молитвата, макар и немощна, ангелите занесаха всичките ваши нужди горе в небето. И когато се молиме, и церяме, и кости, и стави, предупреждавам ви винаги, моите стави, моята кост, моя крак, моята ръка, Господи, и цели ръката ми. Включвайте се в тия. За църквата в Дупница виждам голям храм. Голям храм. Да. Ще да се разрасне. Ще се разрасне с нови души, защото тия души имат напуснали се църквата, те искат те какво кажат. Некото казва Господи, който изказва пастира, те какво кажат, това ще бъде. И се разсърдали и се напуснали. Насила Господ няма да ги върне обратно. За тебе, тези, които те нападат и те кълнат, пак чувам това, което и преди съм чувал, че ще си отминеш от този свят дълбока старост, ситна дни. Трябва да се молим, нали, това казва Исус. Молете се за ония, които ви кълнат. Молете се и сега. Аз се моля, знам за някои хора, но те са, това са бесове в тях, това не са самите човеци, сега тая Иванка, нали ме кълне да умре и да и се обада. Тя ли кълне? А? Това ли кълне тя? Пак кълне, и ради се обади, тя ме кълне, ама иска да ме чуе. Викам, за кво ще ме чуе, да види дали съм умрел. Нали, нема да стане, нема да стане. Но спре да кълне, той е демон в нея. Тя не е тя, това не е Иван. Ема трябва да му се противопостави. Еми трябва да му се противи.
Когато каже, прокледа е Петър Велев и да умре Петър Велев, тя да каже благословен да е и да каже няма да стане, Господ ще го изцели. Нема да стане, то от техните клетви, кой знае колко хора магиосници са ме клели. За хора болни от шизофрения, интересно виждаме една крава, светло-кафява крава. Какво ще речем една? Крава, трябва да дават плод, или там по плод ще дават, когато не са добре. Луда крава. И... има и луди крави. За тази дреха, която се моли тук, виждам една жена, облечена в дълга светла рокля. Може би е Богородица, която се моли за този човек. Не знам. Само казвам. Може да е нейния ангел. И, може също. Или пак тая болната трябва да се облича в дълга рокля. Искам да ви насърча, продължих да чета Исус, премъдрост Исус, син Серафов и нататък главите. То въобще цялата книга е разкошна, но четах там 40-та и нататък главите също са много силни, много истини. Трябва да се чете и Стария Завет. Трябва, да. Добре. Всичко. Некой да допълни нещо. Има ли някой да допълни нещо? Ако не, да завършвам. 8:30, 3:30, а аз ще завърша. 87. Трябва да изпеме. Ще започна 88-та година. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Алилуя. С чадата ви, Алилуя. С родовете ни, Алилуя. С църквата му на това място, Алилуя. С църквата му в град София, в цяла България, Алилуя. И по целия свят, от сега и до века. Амин. Амин.